Душата разбере какво ще отреди. Главното мълчание. Столи, помолча! Аз се изотрясвам. Вятър! Издухайте го! Вятър! Го духайте, приберете се! Лимбо! Чай! Демо бе! Бал, да се измериш. Живи ли сте или сте мъртви? Горбак мъртъв. А другите живи ли са? Да, те живи. Моля, оставете мъртвия и не оставете сами. Си парел. Горбак го умрял. Убили го горбак, направо го унизили, като го изкъпали. Разкажи ми как те убих. Изкъпали горбак. Изкъпаха те и ти умря от това. Почти умрял от това. Това му отнело сила горбага. И той после отишъл и един му казал, че сега като бил изкъпан миришъл на цветя. И горбага отишъл и го нарязал. Обаче, тук драко ми жилета, кокоши, крилца, видял горбага и го убил. Казал би и горбага, и му станало много горещо отвътре и от всякъде. Все едно акито му било горещо като ала на горбага и му изгаряло отвътре. И горбага като че ли изгорял и умрял. Горкия горбаг. Много боляло горбага. А научи ли нещо горбак от тази песен? Да. Какво научи? Горбага повече не бивало да се ебава с кокоши крилца. Никога не яде кокоши крилца повече. Това е много хубава поука, която си Яде извадил само кифтета. от тази смърт. Така че сега си достоен да се върнеш пак към живите. И ще може да ми зерства горбага. И да трепи. Можеш, да. И да рита, и да бие, и да... Да. И когато се съживиш, със сигурност няма да миришеш на цветя. Горбага лойно падна от сърцето. Ще си миришеш на каквото си миришеш обикновено. На война. На Колко война ще се доволен. миришеш. Горбак щастлив. Горбак иска да ме прегърне. Но горбак остави война на децата си иска. Страшно. Преводач. Гоблински. Да, гоблински. Гоблин. I'll be back. Гоблин при нас. Гоблин казва нещо обаче. Гоблин. Никога повече няма да яде кокоши крилца. Никога. Възмутително. Горбак се върнал. Миришеш ли? Мирише! Горбак си мирише на война, както преди. Горбак доволен. Сега горбак отиде и рита задници. Обаче най-голем ентусиаст, често сега. И рита големи задници. Да мириш тогава някакво. О, да. О, е седно, не може ли? Въпреки че основното го разбрахме. Иска се би. Има си, който ми хори говори. Иска да те бие. Добре, Защо? Защо? Защото трябва да има причина. Защото е блоблин. И вероятно, защото има за една, не знам. Това е много интересно. Безспорно.
Той даже се опитва да те убие. Това е чест. Това е чест, да. Извиняй, не знам. Това е нашата чест. Не го бие. Не го бие Не, по буквата, той умеше за да пее. Аги, умен. Ари, умен. Аги, умен. Аги, умен. Той е умен. Умен Блоблин. Много настоява. Аги, настоява. Горбак се върнал и мирише. Миришат километри! Повече от мене. Горбак харесва мирише. Горбак се върнал. Той иска бие теб ти него. Той винаги мирише. Аз бе него. От километри. Бил твоите ресурси. Хайде спи с него да мокне колена. Не бие Гоблина за Бога и да си ходиме. Слушайте, Гоблин, аз не взета.